Църковно настоятелство при храм Свети Теодор Тирон, село Новоселен, община Бобов дол, издава настоящата грамота на хор за църковно славянско песнопение при храм Свети Николай Мирликийски, квартал Църква, град Перник, за участие в тържествата по повод 150 годишната на Възроженска черква Свети Теодор Тирон, село Новоселен, община Бобов дол. Председател на църковно настоятелство отец Димитър Недялков. Благодаря. Настоящата грамота се издава и на фолклорен състав Гралска китка, квартал Църква, град Перник. За същото участие пак я издава председател на църковното настоятелство отец Димитър Недялков. Заповядайте. Аз много благодаря на групата за това, че дойде и точно те бяха подходящите хора, които наистина с техните църковни песнопения допринесаха за празничността на нашия празник, дето проведахме. Благодаря им от сърце.